Остава да развива колко. Остави го. Снимаш? Да. Кепа го остави, то докато стане за кеп. Това е по-малък кеп, не знам дали са намушки в него. Трябваше ръкавица да вземеш, ако е сомче. Сигурно е сомче. Няма какво да, щом не е скочило до сега. Аз два пъти го изкарах отгоре, ама без да скочи, не можа да видя къде е чак. Айде, опъва. Нека. Да развие ли малко от аванса или... Остави го така. По-стегнато стои. Там макар да издаде багаж. Нека да издаде. Той да влезне в кепъп. Да влезнем по-навътре. И аз това викам. Ще бъме да ни стърва апарат. И пак с последното мятане. Този път наистина беше последното мятане. Викам последно. Ти видя ли да захап? Де ти хвърля до ден? Нормално, аз цял ден фърлям тук. Ти макарат тя взе се огъл като... Това няма малко. 10 минути сигурно има вече, а? Еми, той клипа е 2, аз 5-6 само бягам от туди. Къде е? 20 метра напред. Така нещо ми правиш. Знам. Де затяга пак много да не вземе да се изправи върдолу. Аз за това гледам. Остави го, той се измори. Щом се влачите по дъното сомче, няма какво да е. Не дай затягай много. Да не стане биля накрая. Не съм го затегнал. Аз хващам шпулата. Даде. То кеп, то няма свърши никаква работа. Никаква. Само да го намока. Няма нищо. Ще го изкараме там. Ще го дърпаме на това. Ето тук на тревата. Виж. Ще гледам да скачам към... Да. Сомче. 5-6 кила сигурно има. Бая му е голяма опашка. Насам го давай. Виж, тук където по-малко трева дете има, дете е изпомачкана. Ще го дам аз. Да мога да докарам. Ще го докараш. Няма къде да иде. Яла ти да вади. Вади си го Яла си направи. Вади си аз цял ден мятам, не съм фанал нищо. Оня ден онова 2,5 кила, къде беше го измъкнах като парцал отвън. Това сигурно има 5-6. Това е повече моите. То всяка дойде тук, като ме види, пак ще тръгне нататък. И аз в началото, знаеш по-лесно вървеше. Вървиш. Като дойде насам почна да се опъва, като аз виках тебе. Аз там виж, колко време седях. Течах насам, връщах се. Краката отдолу ма булат, ма... Щом ни скача сомче, ако беше тук, ще заскочил сега. Не ли му видя опашката, че му е малка? Отзад. Аз опашката му е кръгличка, мъненка. Пак е нашето място. Най-голямата жега и насмрачаване. Заде бъве. Този е се омаря, той не е на рамото взема. 4 минути и половина е клипа само вече. Сомче. Остави го, нека да опъва. Тия фалшиви жирбили къде са? На 1 кило штука къде се изправят, как да го опъна сега? Дей си го опъва, то така е по-добре. Това водорасло там... Той се заби сега на дъното пак.
Това се е закачила яко. Нали това искам, яко се закачи. А, така. Това е повече от 5-6 кила. Не знам колко има тази случка, се чисти, после не знам. 12 часа отиде. Ти го изкарай първо, по тогава ще го чистиш. Шест минути клипа вече. То нататък отиди пак, бе. 10 метра се дръпна пак. Къде е водорасът там във водата? То нищо, но само джийската въица така да удари. Както е здрава, а не на тия блеснарки. Защото тук е по-яко. Фалшиви. С она сигурно до сега ще сме го измъкнали. Само джийската ли? Не знам, ако това беше на спининга, какъв кеф щеше да е. Та малко е по-твърда. По-твърда е много тая. На оная аванса както дзънка, като звънче. Като спрях на едно място, почна да ми буде тук. Докато тичах не ми будеше. Джапанките не знам къде са ми. Да, бе, се не знаете джапанките оха. Това що не може да се доближава сега? Там още едно шлепурка за фащане. Пръчката не се огъва много обаче. Тя е здрава, тя 80 грама акция. Това ще има още бая време да го вадиш. Да, бе. Уха. Абе, да го изтървем по него, снимай, че отгоре на водата. Много надясно за да едваява и ти, ако искаш. Оха. Повече. Умаля, ама. Сега като му леят да велича, видиш. Еми, с този апарат ме малко ще бе честно казвам. Дърпай го нататък и скачам върху него. В смисъл ще го фана, не е да такова. Чай да не идвам нататък сега да не са. Да. Това ще го замуцуната. Държиш въйцата. Как да го издърпвам? Това ли да фана? Не, чакай, дръпни се. Ако бях без апарател, сега съм го изкарал, басом ти само и чудото. Чакай.
май трябва да няма воде. Абе, то воде. Фани го за перките. Дръж, дръж, дръж. Нататък го издърпай, ще го фана, ако си ги знае сами. Дърпай яко нататък. Дърпай. Снимам аз. Нека да е смях. Целувай го, целувай го. Фана го за перките. Айде излезе нататък, не ме интересува къде си го фанал. Уха! Кочо! Ули! Давай, давай, не бъде спокойно, не се усеща нищо. Треперат ли ти кръченцата? Не представяш си, ако бях сам. Ние манговци ще дойдат ли се снимат? Той колко тебе бе? Мале, тази бъдеца направо е за рам. Той колко тебе бе, беше? Пак ще сома. Ох, дей по-малко будеш катичък. Браво.